Смотля. Излага и продължава да лъже, че е патриот Господин Пейков, и че обича България. към мен. Да, не ме прекъсвайте, както не прекъснахте и господин Ганев. Това е процедурата ми. Докато гордо позира за снимка с румънските фашисти, в чиято партийна програма е включено присъединяването на Южна Добруджа, излъга, че мрази враговете на България, докато коленопреклонно лижеше подметките на Путин на деветомайския парад от 20-я ред, защото за толкова му стигат копейките. Само че неговият език е достатъчно дълъг. Слава Богу, това е единственото дълго нещо в тялото му.